които удрят със здраве стопанина и му пожелават благополучие, берекет. По ръцете се връзват червени и бели ленти, а по навущата на краката се закичват шимшир и здравец. След тях върви сватбата. Тя представлява сватбена двойка от булка и младоженец. Злите духове и играе танца на плодородието. Джамала е завързан за тежка верига от огнище и се командва от Джамалчия, който носи кросно и насочва неговите действия при изпълнението на танца. Във всеки дом Джамала влиза, играе и скача за здраве на стопанина. Покланя се и стопанинът подарява с пешкир кърпа. В играта си Джамала пада и се разболява, започва да рите, докато дойде доктора да го излекува, става и пак и започва да играе. Генерал участва и Щъргел, символ на пролетта и щастието. В играта участват много маскирани други фигури. Посрещане на кукерската група, която ще благослови нашия дом със здраве и със перикет. Добре дошли, скъпи гости! Благословете този дом със здраве и берекет! Полайми с полето, матини! Пази думам за берекет! Пази думам, Бога молим! Толкова здраве сте планина! Толкова здраве на вашата къща! Толкова здраве половчици, бутичица! Живо, щастие, късмет! Живо, прослави смет! От себе си е на него и без прага на него!
на джамове, коти, добре, че ми казаме. Яблото хоро прогонват и изчистват всичко лошо и танцуват за берикет. Допринасят със своите танци. Благодарим ви!